Здравейте! И добре дошли отново в Саби Плей, Мария Бориславова. Да. И днес снимаме от еднакъв телефон, в смисъл аз снимам от моя телефон и сестра ми се гледа на моя телефон. Аз снимам от нейния телефон, тя снима от нейния телефон и аз се гледам на вашия телефон. И сега имаме два телефона, които снимаме, за да може да кака ми канала да го има. Да, много странно. Както и да е. Днеска игнорирате турбичката Сияна. Или Саяна имам предвид. Просто такава си сложихме нещата, които ни купи мама. Не, просто мама ни ги сложи в тази турбичка. Иначе бяха в ето тази турбичка. Да, обаче вътре имаме неща за зимата. Така. Оставям го по средата. Телефоните трябва да са еднакви. Да. О, така е добре. Да, много добре. И имаме една кутия, която не знаем какво имаме вътре. Но първо ще ви покажем нашите калъвки. Чакай. Аз имам едни същи, която едната е моя, едната е моя, другата е на кака. Ние сега снимаме не от iPhone, а от други телефони. Иначе когато раснеме. В смисъл аз наближавам 11 години и се надявам да има малко. Така че готова съм за калъвки за iPhone. Ето ми най-добрата калъвка. Предвид много ми харесва тази. И ето тази най-яката калъвка на света за iPhone. Ето да я видите. Лятна. Ето ги двете мои калъвки. Да, като цяло. Едната кака си избра, когато има iPhone да се сменя и четирите. Но обаче това аз искам най-много да си използвам ето тази. Защото аз обичам, те са едни и същи. Тази ми харесва най-много. Ако искаш да си ги разменим, те е розови. Какво? Ще имаме мачин като пораснем, обаче в различни цветове. Така. Да. Оставяме ги сега калъвките на страна. Защото не са толкова интересни. Да покажем. Показвам си сега две панамени шапки на сестра ми. Не, какво? Трябва това да е твоята, защото тя е по-голяма, това е по-малка. Добре. Две панамени шапки. Моята е розова. Моята е бяла. Твоята е розово-черно. Да, на Blackpink. Който харесва Blackpink да се абонира. Калъвките тук в моето. И да! И подставяме го отстрани. Така. Да. Продължаваме с нашите якета. Има една тетрадка вътре. Обаче не знаем за какво. Мама ни каза, че е свързана с кутията, която се намира ето тук. Това е моето яке. Ето това е моето. Ако можете да прочетете тук какво пише, чакайте. Това е моето яке. Ето и вие да го прочетете. И сега ще го сгъна и ще си го оставя в панамената шапка. Не, аз го оставям тук. Добре, аз го оставих отгоре на леглото ми. Ние снимаме долу на пода, това е моето легло. Да. Обаче имаме палитра, която се цапа от тук саме, но както и да е. Една палитра, която по принцип е за руж, обаче може да се използва и за сенки. Ето да погледнете. И вие. Така, оставям. Това може да е твоята? Една твоята. И на двете е тая. Да, на двете е тази. Затова оставяме по средата. Защото нямаме други палитри. Както и да е. Четки ще си вземеме, които няма дори не знаем, защото ще имаме гримове. Не сме си купили и ще си вземем. Докато нямаме четка, ще си използваме с нашите ръчички. Да, но пак аз ще си намеря четка. Както и да е, ето е една тетрадка, която дори не знам за какво е, но както и да е. Знам какво е, мама ми каза, защото ще ни купи тетрадка за гримове. Супер, обаче. Да си пишеме какви гримове имаме. Хубаво, обаче отиваме към най-интересната част.